Здравейте хора, аз съм Мама Геймър и ще кача втория си клип. И вие най-вероятно го гледате. Добре. И също така, в момента снимам с един микрофон, който е включен към телефона ми и не знам как се чува. Аз ще проверя след това при обработката. И много благодаря на Сисо Геймър, ако не се лъжа, че се абонира. И да започваме гаражна битка. Сега ще играем. Надавания разни. Добре. Значи, ето виждате сега тук, кои са ми опонентите. Мат, Сараш и Лавренс, някакъв французен сигурно. Те звучи името. Този клип ще е към 2-3 минути, просто е така. Нали, значи 1700 мехи. Ще надавам. Те играят много време. И чайте сега. Тук няма, често казвам, няма нищо ценно. Значи, този клип е много експериментален. Значи, телефона е далеч. Микрофона е включен към телефона и говоря точно с микрофона, за да видя как ще се чувам. Тъй, че надявам се да се чува добре. И гаража е мой. Да, дал си парите, ама какво да прави? Ще мина само едно ниво. Цяло да. Не се знае какво е. Ето. Тъй, че играя Clash of Clans. Обаче не мисля още да си покана играчите там, каквото и да е. Защото е много слабо. Иначе точно това описание ще има на какви игри ще има, много да забравя да сложа. Ето, то сме дрази, да го махна. И да. Ако не се чувам, извинявам се. Както ви казах, говоря точно с микрофона. И да. Сега всъщност няма да какво говоря. Този микрофон като че ли е чупен, ама ползвам го да пробвам дали с нещо ще стане. Може и да сложа накрая снимка как изглежда. Чакай да разкараш му или аз тук нищо не обърнах внимание. Това колко струва? 160. Добре. Това няма да дам. И сега да си оберем печалбичките. Видите какви неща имаме тук. Сега колко изкарахме от той? Минус 95, пък толкова много неща. Да, бе. Гати. Добре, тук трябва да изкараме положителна сума. Да, 56 само. Този гараж беше най-искания. Тъй, че надявам се да има нещо ценно вътре. Минус 1614. Абе, хора, ще ви бе. What? What? Тия май не са добре. И това наистина ще е за този клип. Ще снимаме на други игри, както казах. Ако искате още да тая, дайте един палец нагоре и довиждане.